Работил си с едни от най-красивите жени в България и много красиви мъже български с много големи изписания. С Хело си работил. Да, това, много, е. с, с, всичките с, с много, с всички, с много аз сега не мога да ги, да ги, кажа всичките, защото съм изкарала само част от тях. Обаче има ли си някое списание, за което като работиш и вътрешно такова почва да притеснява? Боже, дали ще се справя сега? Дали ще, ще успя да го изкарам този кадър? Има ли някакво съмнение в теб? Винаги го има това съмнение в мен. Това е хубаво. Независимо за кой е проект. Винаги го има. Е Аз нямам, нямам някакво свърх самочувствие, че съм най-добрия или така нататък. Нито следя толкова какво правят колегите, нито обичам клюки, интриги и така нататък. Аз съм си толкова фокусиран върху моята работа и моето развитие, че нищо, нищо друго не ме интересува. Това ще да те питам, как е положението на... в фотографските среди, защото... Нали, в смисъл с гримьори с фризери, вие сте всички част от а, така наречения шоу бизнес. Има ли там подливане на вода? Има ли а, кофти на мърца, които се правят един на друг? И ти попада ли се някоя в схватка някаква? Така. Макарон БГ е правилният избор за подарък. Няма значение на кого, важното е да имаш желание, ще подариш подарък. Само сега може да се възползваш и от промокода ми ИВКА10 за 10% отстъпка. Идва ето така в ваучер. Няма нужда да се занимаваш с трубички, с каквото и да било друго. Момчета, знам, че на вас ви е много трудно това нещо. Има валидност цели 6 месеца след закупуването на ваучера. Какво има на Макарон БГ? Абсолютно всичко. От адреналин, прескачане с парашют, джетове, спата, абсолютно всичко. От А до Я. Къде? Макарам МВГ. Айде, отивай към сайта. Какво чакаш? Ми, виж аз случвало ми се, няма сега да те лъжа. Все пак знаеш в какви среди работиме. Ако трябва да бъда честен, колкото и така грубо да звучи, аз те предупредих още в началото, да. това, че съм си простак и нямам на устата. Но шоу бизнеса си е много гнусна работа. Интригите са... Как ти го кажа? На мен ми е обидно даже... Нивото на интригите е толкова ниско, че ми е обидно дори да се занимавам. То са за някакви много страшни глупости. Аз съм човек, който е много над нещата, много съм търпелив, много трудно може да ми накриви шапката, защото просто много малко неща ме интересуват. То По по-скоро нещо, което, бите което би те обидило според мен е спрямо работата ти. Много трудно нещо може да му обиди. Нищо не приемам лично. Нищо не... В смисъл... Над нещата съм. Всички казват обаче шоу бизнеса, че има и три, има такова. Аз съм виждала в много офиси, нали, които са толкова далеч от шоу бизнеса, пак има тия реалити. Ми, те интригите да... са си в един определен кръг. В смисъл в, с едни определени хора. Да. Ти, когато аз съм човек, който Отива и работи. Мен не ме интересува нищо останало. За мен е важно, а, когато поема ангажимент, аз да го свърша този ангажимент и клиентът е доволен от мене. И в а, самия работен процес се работи. Аз това го изисквам и от екипите, с които работя. В да. смисъл, когато трябва да работим, работим. А ако ихо, като свърши фотосесията, няма, нямаш проблем. Отиваме на бар, отиваме на ресторант. А ако ихо, колкото искаш. Когато се работи, се работи. Е. В смисъл. До нас не, не имам време за интриги. Искам да те питам, как се случва това по време на, примерно, ако снимаш някоя фолк-певица? Защото те, аз това, което съм забелязала по време на клипове, там е доста ахуихо положението. Не, че не работят момичетата, естествено се работи, но там атмосферата е съвсем различна. Там трябва да си малко или много, хем да ги забавляваш, хем да, а, да, да ги изслушваш. Ти не знам, какви са твоите наблюдения, защото ти си работил доста повече с фолк-изпълнители. Те, те си ме знаят а, певиците, че аз съм си работяга. Не ви са там по гримьорните и съблекалните да си говорим празни приказки, изем си лаптопчето, върши си някаква работа, нали, докато променят сета, докато променят визията и така нататък. Аз не. като човек, който не се интересува от клюки, аз няма как и да се включа в техните разговори. Тоест, ти седиш далеч. Да, не е? обичам да говоря празни приказки като се видяхме на този клип, сега се сетих, ти си по... наистина си по-страни. Не, че страниш от хората, но си наистина по-такъв. По и според мен това те е запазило, защото влезеш ли в тази голямата да. и почваш вече да прегараш и да удреш Да, за мен е много, много, важно просто да си запаза човечността и да си запаза такъв какъвто. Съм имам някакъв страшен инстинкт за самосъхранение. Говорихме достатъчно за работа. Време да. говорим малко и за живота. Суетността според тебе пречи ли помага? Аз ти споделих преди малко, че а, на първо четене ми изглеждаше супер суетен. А хора искам да кажа, че той се не каза, няма проблем, кой, кой профил ще ми снимаш. Няма значение. В смисъл, сяна му и почваме. Мисля, магара застана, магара излезна. Абе, <laughs> хубав мъж си, не да и така. Е, да, да. Има, и по хубави мъже от мене, моля. Е, да, виж сега, то а, за някой се си най-красивия. Така че е важно да намериш това някой според мен. Така че да. Еми, не с, аз не още не го търся. Не се, още, да. Аз май вече почвам да се отказвам от търсенето. Ако има там някъде любов за мен, да дойде ме намери, защото аз уморих да търся. Ама не, тя любов, любовта, знаеш ли какво е най-странното и какво е? Кармата е страшно нещо, човек. Любовта идва точно когато най-малко очакваш. Точно като ляв завой. вой. Ех, Именно. Така, биеш мигача и Туска се брутално много. Еми, виж, сега няма да те лъжа. Имах някаква. фикс идея силно казано, но имах един период в живота си, в който се чувствах самотен, защото аз нямам. Сега може би ще те шокирам, но никога не съм имал връзка. Как никога? Така? На 32 години съм никога не съм имал връзка. Имал право... съм отношения, но аз тях не мога да ги нарека връзка. Защото или другия партньор ще живее в чужбина, ще се виждаме три или четири пъти в годината и така нататък. Това за мен не е връзка. Това е... Дефинирай връзка. Какво за теб е връзка според теб? Ми това е да си имаш партньор, на който можеш да разчиташ и той съответно и той на тебе. Да си да, да взаимно скала, на която можеш да се подпреш, когато и, да си, и реално на човек, пред който можеш да си позволиш да бъдеш слаб. Защото в днешно време, пред много малко хора, дори, дори пред семейството ми, на мен е трудно да аз да показвам слабост. Защото съм свикнал, нали, те да разчитат на мене. А те няма как да искат да разчитат на мене, ако аз съм слаб в някакви моменти. Но това си е мой, съм си, мое, някакъв мой вътрешен проблем. М аз съм много силен характер и на мен реално ми трябва човек, който. Също е силен характер като мен. Общо, взето трябва да се намери майстора. Всеки да е човек трябва характер, майстора, да се намери майстора. Да, да. Винаги има някой, който е по-силен от теб. Аз Но, също да съм да си довърша нали, това да. за връзките. То не просто си намериш гаджето да си намериш партньор. И не партньор, нали, за женитба или така нататък. Партньор в истинския смисъл на думата. Смисъл да се подкрепяте взаимно. М ще има много мъта. Нали, ги, да, ще ги реже. Да, е. да се подкрепяте взаимно, да подхождате винаги с разбиране, без съдене. И а, аз съм човек, който много се цени личната свобода и също ще очакваме от а, партньора ми също, той да се уважава личната свобода, защото преди ти да влезеш във връзка с някой, ти си бил някой. Неминуемо, когато влезеш във връзка, обаче, ти се променяш. Няма как. Абсолютно така. Какво мислиш за хората, които влизат във връзка и, бъдеки абсолютно отдадени на тази връзка, те искат да променят човека от тях, едва ли не по своя образ и подобие, до някъде, до някаква степен? Какво мислиш за тези? Това хората? е много грешно и сега ще кажа защо, защо? защото ам, имам приятелки, които са си ам, са искали да променят гаджетата си според техните виждания. Обаче това е нещо, което след това се обръща срещу теб. Защото ти, създавайки комплекси на мъжа, с цел да го промениш, тези комплекси на мъжа после избиват върху тебе, защото ти си причинителя на тези комплекси. За да влезеш във връзка с някой, ти трябва да го приемаш такъв, какъвто е и с неговите минуси, и с неговите плюсове, защото той е направил същото за тебе много е тънък момента в това да искаш някой да, да градира с теб, да го хванеш за ръката и да кажеш, бе, дай да го извървим, то е под И това да кажеш, ти не ставаш, ти трябва да се промениш. Защото всеки човек става за себе си, като се замислиш. Ми, да. Не, не мога да кажеш на някой, че не става. Не мога да кажеш на някой, че не става, защото то някой пък ще се срещне някой друг, който ще му каже, ми да, ти ставаш. В смисъл, пак ти всичко е въпрос на гледна точка. Да. И как ти го възприемаш, този човек за себе си?